Ето как може да видите всичко важно в Рим за 4 дни с 3 нощувки. Първият ден, директно от гарата, се запътвате към Колизеума, който, ако сте си взели билет за да влезете, можете да разгледате и отвътре и след него да се разходите през форума. След като излезете, минавате покрай статуята на вълчицата Ромуло и Рем, а на един завой разстояние пред вас ще се открие огромната Капитолия. Вечерта може да се отправите на разходка, за да видите нощната атмосфера на града. Аз обиколих плаца Навона, Пантеона отвън, както и намерих най-вкусното джелато някога. През вторият ви ден от сутринта директно се запътвате към галерия Боргезе, а по път може да минете през испанските стъпала, които също са известна атракция. Когато разгледате галерията, в която между другото може най-спокойно да си откарате поне 2-3 часа, ако времето ви позволява, може да обиколите и парка зад нея. След това, по път обратно към историческия център, може да минете през площад и галерия Барберини и за край да се доберете до фонтана Ди Треви през огромните тълпи. Малко бях в шок първия път и ме беше страх да си извадя телефона, затова все пак ви показвам фонтана, но от следващата вечер, когато минахме през него. След дългия ден си прибирате и си почивате, защото утрешния е още по-изморителен и ще минаваме през Ватикана, а видеото стана твърде дълго, затова ще го кача във втората част.